При специализирана операция задържаха шестима български граждани за участие в международна престъпна група за трафик на хора. Срещу тях е повдигнато обвинение. Неутрализирането на престъпната група започнало още през януари, обясни главният секретар на МВР. Януари месец направихме една реализация съвместно пак с СДВР, ГДБОП и ДАНС, където беше неутрализирана част от тази голяма група, тъй като тогава те бяха набавили огнестрелно оръжие, два бойни автомат Калашников с един боен пистолет, търсеха да се снабдят с взривни вещества. Продължихме работа по останалата част от групата, имаше още една частична реализация по определени членове, до момента в който пристъпихме към цялостна реализация и неутрализиране на цялата дейност, престъпна дейност на тази група. Пак казвам, това показва, че системата за сигурност и взаимодействието между службите е необходимо, тъй като всяка една служба разполага с различен инструментариум. Разбира се, обединяващото звено е прокуратурата, в случая специализираната прокуратура, под ръководството на компетентните прокурори се получи и този резултат. От МВР увериха, че заради атентата в Манчестър са предприети всички мерки за защита на българските граждани. Към момента не се налага промяна на няма промяна на нивата на заплаха и не се налага и промяна на нивата за готовност. Зелено по отношение на страната, като жълт код има за службите, които имат ангажимент по прилагане на полицейски правомощия. По-основно остава код жълто за транспортната инфраструктура, говорим аерогари и места, където се посещават от много хора. Взети се всички необходими мерки за утрешния празник с оглед сигурността на гражданите, каза още Младен Маринов.